Значи... На тобто право ти изпаднах без съзнание? Направо като ги видят тия неща. Виж, планета HD. Няма пиде, че. 2012. Кой да очаква? Чешко да. Е, как си говорим с тебе, и буф? Бачи, коя е тази госпожа? Галена. Малко. Майко, мови. Притиснаха те яко. Направо изкупих лагерите, бе.